Обаче такъв термин за Закона за устройство на територията подмяна няма. Има строителство. Това, ако може да се покажат снимките, които ви изпратих, бях на място и снимах Княжевския лифт, защото преди 2 дни има информация, че френска фирма е правила обследване по поръка на Столична община. Френска фирма консултант. Консултант. Искам да обясна за какво става въпрос. Не е това. Това са други. Това е стълбовете на Княжевския лифт. И искат да ни убедят, френската фирма също категорично е против. Ето, може и да остане тази снимка. Френската фирма е категорично против консултантите, както и ти ги знаеш най-добре, Допелмайер и Лайтнер, защото сме правили запитване, аз съм правил запитване. Те казват, абсурд е в старите, ето тези... Старите гнезда, стъпки, основи, фундаменти да се изграждат нови. Защото тук 62 години, тъй като 1962 година Княжевския лифт е построен от австрийската фирма братя Герек и всичките тези фундаменти от тогава са размразявани, замразявани. Това е компрометиран материал, има умора. Те искат да убедят, че всеки един може в тези болтове да се сложи нов лифт, като капацитета на Княжевския лифт, не знам дали помниш, е 600 човека на час, 4 местни кабини. Сега, за да е ефективно, за да се случи нещо, трябва 10, 8 или 10 местни кабини. Съвсем други натоварени. Това е по същия начин, както сега са двуседалкови или едноседалкови лифтовете горе на край Алеко, да станат 4-6 седалки. Трябва да станат 4-6 седалки с шлемове, знаеш, нали, минава се през малък резен, там духа ветрове, трябва да се раздели един лифт, втори лифт, като е... Можем ли да заключим, Филипе, че новия план, новия закон за Витоша убива още в зародиш всяко намерение за нови писти и лифтове? Ако не се промени след общественото обсъждане, защото сега тече едномесечен срок, който, както казахме, изтича на 2 януари, писмено да се дават бележки, но би трябвало да има обществено обсъждане. Това на общественото обсъждане да се поставят всичките тези въпроси, които аз ги поставям. Министерство на околната среда и водите също трябва да се намеси, за да даде указания на дирекцията на парк Витоша, за да всичките тези празноти, които ги има, тези кръпки, които са слагани в плана, тези зони, които са махани, намалявани и разширявани, всичко това да се промени. Обаче, има едно обаче. И къде е обачето? Обачето е следното. Този план, като се приема от Министерски съвет, приемаме, че някъде средата на годината и до края на другата година, 26-та година, може да влезе в действие. Защо цяла година ти ме убиваш? Защото има обсъждане, защото има обжалвания, които... Още от сега са били подострели подострели са обжалване и това обжалване на този план е на 2 инстанции. В момента Върховният съд 5-членни състави насрачват дела за 2028 година, толкова са натоварени. Така че... Добре, нали има някакъв номер на... Сега ще ти кажа, тук ще дойдем. Аз за това го почнах това нещо, за да си довърша мисълта. Единственият шанс нещо да се случи, ако столичният кмет Васил Терзиев има така смелостта, би трябвало да има, след като се ангажира с Витоша, да поиска от Министерски съвет модернизацията на Витоша да бъде обявена като обект от национално значение. Тогава вече всички обжалваници ще бъдат на една инстанция за срок за произнасяне до 6 месеца. И това е единственият реален шанс да има нещо от до година, по-до година да почне да се строи. Ако това не се случи, подмяната на лифтовите съоръжения, дори и сегашните сервитути, каквото и да говорим, ще се забави евентуално 2030 някоя година.
Аз за това започнах, че един живот не стига в нашите условия законодателни и ултралибералната екологична политика в България, която има натрапена последните 20 на години, да се случат и такива проекти. Както виждаш и знаеш много добре, за жалост в България няма 1 цент чужда инвестиция по отношение на зимния туризъм. Гърците развиват зимен туризъм, турците развиват зимен туризъм, македонците развиват. В Сърбия направиха най-дългата планинска кабина 16 км, румънците развиват, ние единствено нищичко. Срамно е. Просто е срамно. Бантустан. Всяко такова африканско племе е върха на цивилизацията по отношение на туризма спрямо нас. Касаещо по Витоша, така да го... Как е възможно, аз не мога да разбера, как е възможно на морето да стават всякакви престъпления на 5 метра от брега, да има 10-етажен хотел в разрез с всякакви норми. Тук в Елените се разбра, че в разрез с всякакви норми. Значи, по морето мафията никакви еконорми, никакви така строи, където и дойде цената, виждаме на човешки жертви, какво ли не. Тук на Витоша се иска нормални законови неща да бъдат направени нормални с цената. Никой за модернизацията на Витоша никой не иска да се строят нови хотели, вили, апарт хотели. То е забранено, защото то е защитена територия, публична държавна собственост, в границите на парка не може да се строи. Могат да се допусне да се подменят лифтовете, да се допусне да се възстанови в същите параметри Щастливеца, който ти започна. Който беше взривен. Да. Да се оправят също простор, вилите, хижите, който беше приватизиран преди 30 години. Вилите, хижите, всичко това на Витоша съм изследвал. Има около 4000 леглова база. Предостатъчно е. Няма от нужда. Единствено има нужда от лифтове. И още един достъп до планината, освен Симеоновския, Драгалевския, Княжевския, от към Перник, за да може и други хора да ползват Витоша. И заради наплашени политици, най-вече един от едно село близко до София, всичко замръзна. Последните 15 години пълен шубето, парализа, защото този от Банкия никак не обича протести, а те страничките веднага се организират. Някой иска нещо да направи. Време според мен да се направи нещо, нещо както по света се прави. Става дума за покушение върху природата, става дума за модернизация, да влезем, защото ние сме в праисторическите времена. Европейска България по отношение на Витоша и туризма, и лифтовете, и пистите е в праисторическата ера. Срам, позор, престъпление, каквото искате тук, може да си късам дрехите, всичко да говоря. Това е факт, Ние изостанахме и от балканците, да оставим Европа. Срам и позор и престъпление. Но никой не му дремеше, никой не смееше. Последно изречение. Да, в интерес на истината, 2007 година същия човек, за когото говориш, той допусна приватизацията, за да може да се случи нещо. 2007 година е приватизирано. Витоша ски купиха лифтовите съоръжения. Така. Да, като съоръжения. И тогава вече започнах от тогава мъките по подмяната. Да. Така или иначе, близо 20 години, нищо. 40 години, нищо не е направено на Витоша. Грешка. Хотел Щастливеца, най-баровския хотел на времето по соцвреме, го взривиха. Един австриец го взриви, за да прави нов хотел на него място, обаче го отказаха. Отказаха го. Това е дивотия. Дивотия невероятна е с името Витоша и ските. И отново ще повторя, че единственото, което през годините съм го виждал, е, че единственото желание е да се подменят лифтовете. Никой не желае да строи нищичко
Наблягам на това, защото зелената опорка е това. Те ще застроят Витоша. Глупост, На Витоша така. е забранено, природен парк, публична държавна Да се собственост. надяваме, че се раздвижат нещата. Терзиев е показал, че не му дреме и от строителната мафия, и от транспортната мафия. Човека мъжки се държи, няма да го оплашат, предполагам, и екоталибаните. Закъсвали сериозно с Букука, ама какво да направим? Да поиска обявяване модернизацията на Витоша обект от национално значение от Министерския съвет. Това мога да го дам като съвет на кмета Терзиев. Добре, дано да ни чуе. Дано да ни чуе. Да.